Дано! Кръстосали ги ръце, така както ще вплетат съдбите си от днес насетне. Първи си изпише шампанското младоженецът. Това означава, братине, ти ще ги вадиш парите у вас. Ти ще бъдеш финансов министър на вашето семейство и ще радваш своята красива съпруга с всички финанси, които носиш у дома. А сега ви предлагам да направите следното. Хвърлете тези чаши и да ви кажем следните думи. Наколкото парченца се щупят тези чаши, толкова щастливи и красиви влюбени дни да имате ви във вашия житейски път. Хвърляйте, без да умислите. Държим по чашата, но пък мисля, че в този случай това е на късмет. Затова аз бих ви помолила да запечатате момента с една красива сватбена целувка. Горчиво за малото семейство! Горчиво! Кръстник, добре ли се представиха младоженците според тебе? Вкуса в устата от шампанското, как ти се струва? Добре ли е вече? Не си доволен, кръстник. Не може така да си прави сватба. Нека да подслаждаме сега питието, защото още кръстника пази вкуса на шампанското от ритуала от деве. Горчиво за малото семейство. Подслаждайте шампанското на вашия кум. Подслаждайте, давайте горчиво, горчиво. Горчиво! Да видим сега, кръстника си посвика да разнява малото семейство. Горчиво за кумовете, горчиво за кръстника и за кръстницата. Айде, кръстник, давай сега. Професионално подслаждай шампанското на своите съпруга. Сега вече младоженците са щастливи, удовлетворени, всичко е наред. Шампанското е изпито от чашите са щупени. Уважаеми младоженци, така както сте хванали ръцете си в този момент, дръжте ги здраво, защото това е ръката на вашия най-близък човек в живота. Ръката, която ще ви държи тогава, когато живота ви поднася моменти, в които човек се чувства слаб, когато би могъл да падне. Но няма да се случи, защото има верен приятел до себе си и това е човека, на когото преди малко казахте там. Заповядайте на вашата официална маса. Там ще се вдигат много наздравици, за да бъде цялата сватба весела и запомняща се. Вашите аплодисменти, скъпи гости и семейство Маринови и техните клубе.
Звъника от град Варна. Вашите аплодисменти! Прави си. Здравейте на всичките. И искаме от мое име и от младоженца да благодаря на всички, че сте дошли в този прекрасен хубав ден, да ги уважите. И най-вече искам да пожелая на младото семейство да са живи, здрави, щастливи с бъдещото си дете, което предстои. И така също на тяхните родители да се радват на много внуци, да са също и те живи и здрави. И много здраве и любов! Кръстник, нека твоята дума да бъде и аз искам да ти помоля ти, заедно с твоите красива кръстници, да останете на дансинга, защото първото сватбено хоро се казва хубаво хоро и кръстника води хорото цялата сватба, се хваща до него на дансинга.
пицаната возрушили, нека живото ме благодушили. Ах, пицаната возрушили, нека живото ме благодушили. Сърцвияла, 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 Мари Пуняла, гъгъла, ах, мамо, Мари Пуняла. Сърцвияла, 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 Мари Пуняла, гъгъла, ах, мамо, Мари Пуняла. Deixa-me assim. Любовь